Здравейте, приятели, аз съм Георги. Днес ще правим кариера с Байерн Мюнхен. Така че, гай се, абонете за канала и праскайте лайка, ако искате да правим още такива видеа с кариера с някой отбор. Така че, нека започнем така. В момента отборът на Байерн Мюнхен е точно така. За сега не съм правил абсолютно никакви промени. За сега отборът си е окей. Няма да променям абсолютно нищо. Мануел Нойер, понеже на 40 години ще остава за 12 месеца. Имаме си Йохан Джонас Урбик, така че който е 75 рейтинг, ама ще видим какви трансфери ще правим. Сега време да се изправим също Осасуна, понеже също Жирона измъкнахме равенство, което е много зле наистина. Но все пак правихме победи и ще се опитаме да спечелим Шампионската лига. Така, Хари Кейн бележи, което е добре между другото. И добре, гайс, тук успяхме да измъкнем първата ни победа, а именно срещу Осасуна, която е 1-0 за предстоящия нов сезон. Така че и Манчестър Сити тук са победили Жирона, така че сега е време и ние да се изправим срещу Манчестър Сити, който ще е на 22. И ето. Така за сега, така ще се остане отбора. Лично да, добър е отбора, но няма какво да променям. Затова добре. Така ще е отбора. Силно се надявам тук да измъкнем победа. Байерн Мюнхен срещу Манчестър Сити. Наистина в Шампионската лига буквално Манчестър Сити бяха изключително по-добри от Байерн Мюнхен, само защото Мануел Нойер го нямаше. И тук Майкъл Ли се повежда и Фил Фолдън се разписва 1 на 1. Добре, тук успяхме да измъкнем равенство, но гайс, миналото видео, с където изграхме втората част, където с Манчестър Юнайтед, наистина много хубаво се получи. Само дето ме накараха да бъда треньор на някой отбор от Ла Лига, така че тук ще се наложа да приключа клипа, защото аз съм само менеджер на Манчестър Юнайтед и друго не, така че. Така, гайс. Скулт репорт, тук някакви оферти има. Добре, сега никой няма да взимаме, ако ще се наложи. За сега... тук щях да кажа, че няма абсолютно никаква оферта и ето първият ни трансфер е с оферта на ПСЖ за Конрад Лаймер. Но аз имам идея, ще дават колкото може. Да ми добре, гайс. Ще приемам оферта за Конрад Лаймер. Лаймер сега вече не е в отбора и Станисич идва на негово място. Ние си нямаме десен бек, така че ще се наложи да си вземем десен бек. Така, десен бек. Така, сега кой ли десен бек да си купа, аз не знам. Дани Карвахал, мога ли да си купа? Не, Карвахал не мога да си го взема. Така за... кой ли да си взема? Маркос Юренте. Айде, ще пробваме с Маркос Юренте. Ще предложа 23 милиона, понеже гай 100 път съм богат, вижте колко булстове имам буквално. Така и Манчестър Юнайтед искат Юренте, аз ще предложа буквално 28 милиона. И официално, гайс, имаме първото ни споразумение. Маркос Юренте официално е факт и той ще дойде в отборът на Байерн Мюнхен. Общо за 29 милиона евро. А и даже ще си го ползваме Юренте, така че време е да го апгрейднем Маркос Юренте. Така. На 90. И ще го сложа ето на това място. И на мястото на Станисич, да, ще го сложа. За сега така ще се остане. И пак ще се изправим срещу Манчестър Сити.
Така и трябва да дадем номер на Юренте, номер 5. Айде, пич. Лично гаси, утре очаквайте пак опенинг, така че имаме и нови попълнения в отбора, буквално вие ще имате възможност да ги видите, да видите лицата им, а не са, в новите попълнения имената им са големи и са по-честно назовавани по нашите родни телевизии, даже по чуждите телевизии, така че и Луис Диас получи червен картон, което изобщо не е добре. Да, има шанс да не бият то. Гайс, тук загубихме от Манчестър Сити, което е много зле. Луис Диас буквално, ако не беше направил тази грешка Луис Диас, да получава така този некадърен жълт червен картон, щеше поне още един път равенство да измъкнем или пък да успие да се играе най-много. И сега трябва да възстановявам Луис Диас и пак трябва да го... Така. Добре, тук за сега Ют. Взимам си и този. Така, 1 август, 3 вече, добре. И още една оферта, този път за Алфонсо Дейвис. О! Какво стана, бе? Аз изтрих оферта без да искам, моля боже. Мале. Сошли къп. Супер купа, това да не е финал, бе. И Мануел Нойер естествено се контузва, но аз ще го възстановя. Само за един ден. Само за един ден, то... Айде сега вече е възстановен и нека да продължаваме. Аре стига с тези реклами, значи че ми писна. Къде не са нейрохте? Когато махна рекламата, гай, ще продължим. И ето ни, гайс, официално вече рекламата е махната и вече ще можем да продължим да играем също Штутгарт. Джонатан Та получи жълт картон. Лично тук не знам, 12 удара и нито един не влезе, буквално вижте, гайс, това не е възможно. Те само с 2 удара и вече абсолютно всичко им влиза, а ние само с 13 удара нищо не може да ни влезе. Това най-много ме дразни обаче. Това е просто нереално. Просто ще взема да репортна тази игра накрая. Защото ние само с 20 удара и нито един не е влязъл във вратата. Това е просто нереално, гайс. Това е. Бундеслига срещу Лайпциг, сега ще се изправим. Добре, айде, гайс. Време е да се изправим срещу Лайпциг и дано тук да измъкнем победа, защото всяко загубим от този отбор буква. И ни повеждат, браво, бе, пич. И гледай, аз просто не мога да повярвам. Какви са тези играчи? Гледай, един на 3, аз просто не мога да повярвам. Гледай, ние с 14 удари и пак губим, естествено. Не, аз просто не мога да повярвам. Не знам втората част как ще я прави, колко не ще иска във брат. Какво е това нещо? Това просто не е нормално. Ай, сега е Упамекано се контузи. Браво на Упамекано. Мая да представите тук. Упамекано не е контузен, брат, тук ще го бъгнало. И Луис Диас 88 рейтинг, също така с Ким Мин Джей и Алфонсо Дейвис. Което е добре. Що имам 30 милиона, бе? Кой пак се е тръгнал? Някой си тръгнал, просто не знам. Добре. За сега няма абсолютно никакви оферти за наш играч, така че, което е добре до някъде. И сега време се изправим срещу Байер Леверкузен, където естествено пак ще загубиме. Просто аз едно им предсказвам матча буквално.
Атаката на Байерн Мюнхен е толкова солидна, а буквално гледайте, гайс. Въй, Хари Кейн се разписа, майко миличка. Тук ако измъкнем победа, аз просто се прекръста. Защото два пъти подред губим от един от най-слабите отбори, които едва превързват 10-то място. А ние сме едва на второ. Или на първо, или не знам си на кое място. А изцяло наго си ще кандидатстваме за Шампионската лига, брат, буквално. Което изобщо не е добре. Така. Сега. О, тук избера да бъда. Аз ще говоря Хърватия. Добре, вече съм официално тренер на Хърватия, но това изобщо не ме интересува, тъй като аз съм тук менеджер на Байер Мюнхен. Не съм. Няма да водя Хърватия, така. И Хари Кейн, естествено, че са контузи. Този път за 2 дни, което е добре. Но за разлика от... За сега сме нямали някой контузен... За сега нямаме някой играч, който се е контузил за седмици, дори за месеци. Което е добре. А в Манчестър Юнайтед как беше? Просто много зле. Затова нямах търпение, просто си направя втората част и да преминавам към... където с Байер Мюнхен, но... Ай, Кимих с червен картон. Благодаря, Кимих. Айде да загубим. Нека, айде. Айде, равенство пак. Тук с тези червен картон е просто много ма дразна, брат. Накрая, ако Кимих още един път получи червен картон, накрая ще го адна в трансфер листа и който иска да го взима. На мен не ми трябва никакви смешници. Де тук да получават червени картони. Айде, първият ни за 3 седмици. Йоренте, брат. Айде. Така. Павлович той. И ми добре, гайс, сега нека да продължаваме. О, тук този сбор е много слаб. Ако тук загубим, аз просто нямам думи. Просто ще се откажа от тази игра, ако загубим или измъкнем равенство. Просто ще се откажа от тази игра, наистина. Като гледам шутовете, явно тук добре. Тук ще победим. Тук поне победихме. 0-2. Така. Добре. За сега нямам никаква оферта за нашия отбор. Така, нека тук сега да апгрейднем. Сега време също се правим и също този отбор. Вратаря им е слаб, защитата им не е чак толкова солидна, така че ще се опитам да я разкатая. И сега тук ако загубим или измъкнем равенство, просто ще се пукна буквално. И гледайте, дори ни обръщат! Не, аз просто... Не, погледнете, какво е това нещо наистина? Не ми трябва някакъв нов вратар. То Нойер изобщо не пази. Не. Не, гайс, аз просто не мога да повярвам. Как... Добре, как сме толкова зле? Не. Адвам Мануел Нойер, буквално. Ни ми трябва такива слабаци като Нойер, брат. Разбирам, че на 30 години, ама за коли са го туря, сега па и то... О, не, то па... Гнабри. Така, адвам Нойер, брат. То трансфер лист. Не ме интересува, брат. Адвам го. Значи...
Айде Упамекано става 88 рейтинг. Ма брат, наистина как можахме да губим? Всеки път само губим и губим. Това просто не е нормално. Ай сега пъй. За 7 седмици! Не, възстановявам го, брат. Какви са тия, бе, брат? Не, ако продължат такива теники да ми въртят, брат, аз просто ще се откажа от тази игра. Всяко и тук загубим, аз се отказвам от тази игра просто. Втора част явно ще видим през куково лято просто. Продължаваме така да губим, аз просто... Ние всеки път губим буквално. Всеки един мач срещу всеки един слаб отбор буквално го губим. Сега нямам търпен, като свърша видеото да си направя втората част и буквално сега да почвам с някой от френската лига, па после с италианската буквално. Защото буквално ми писна всеки път само да губим, да губим и да губим. И сега сме също Барселона и тук дори няма да говоря, че пак ще губим. UEFA Champions League. Ето, отборът на Барселона, честита ни загуба, това е просто. Ето, да ни повежат, нека да ни повежат, това е просто. Аз просто не мога да повярвам. Гледай, брат, не, аз просто не мога да повярвам. Явно ще сме отстранени от Шампионската лига, явно така мисля. Гайс, явно ще се наложи тук да не печелим абсолютно никакви купи, защото ми писна буквално да губим само. Въпреки че загубихме, не знам как ще оцелем в Шампионската лига, ще загубим от Реал Мадрид, така че. И стане се чета 84 рейтинг. Айде, пак сме срещу Тургат, ама искам да им отмъстим, брат. Искам да им отмъстим. С Man United поне правихме, поне не губихме всеки един матч. А тук буквално все по-зле става, по-зле от Man United буквално. Само лето играчите на Man United са по-зле от тези на Байер Мюнхен буквално. Айде 1-1, айде сега да ни поведат. И сега го си равенство. Не, доста некадърна тази игра буквално. Просто аз не мога да повярвам. Просто аз не мога да повярвам докъде стигна тази игра. Айде, Том Бишов да става 82 рейтинг. Много контузини, бе, брат, какво ви става, бе? Айде. Всяко загубиме от този отбор, аз просто... Буквално, гай, с един удар и вече буквално топката на противника отбор влиза в нашата мрежа. А ние само с 15 удара не можем да оцелим вратата. Това не е възможно. Който е направил тази игра, няма да казвам какво трябва да направи. Защото буквално ми писна. Сега нямам търпение да си направи втората част и буквално да приключвам с Байер Мюнхен, защото ясно е, че няма печелим абсолютно някакви купи. Дори не искам да казвам и на кое място ще сме. На кое място сме? На 11-то място, това е просто ненормално. Това е просто ненормално. Единственият е Майкъл Олисе, брат. Не, това е просто скрипт. Чист скрипт, просто не мога да повярвам. Аз просто не мога да повярвам. Айде сега па и Олисе контрол. За 3 седмици! Брат, какво ви стана, база? Аз просто поудявам. Аз сега скоро го заместа. Не знам. Никой Джаксън може ли? Да, може Джаксън, добре. Ще се наложи Майкъл Олиса да играе, да не играе буквално. Ето. Сега ще се изправим също отбор от нашата лига буквално. Тук е ясно, че пак ще загубим. Няма кой да се прави буквално. Двама получили жълти картони, това просто е нормално. Еми тук 0-0, това е.
Тук поне измъгнахме равенство, аз просто. Наистина, ама в реалния живот Байер Мюнхен доста добре стара. Би трябвало и в играта, ама тук като ги гледам. Така. Айде. Том беше остал 82 рейтинг. Сега и от този отбор ще загубим. Това е просто ясно. Дет само вратарят им е слаб и ще опази цялата врата. То е ясно просто. Давай бе, пиш, давай бе. Айде Луис Диас е контузи. Не брат, това е просто не е нормално. Аз трябва да приключа с този отбор. Какви сте теники и дет ми върти този отбор? Ама каква е този скрип бе брат? Това не е нормално изобщо. Сега па и Луис Диас контузи. Няма се занимавам с него бе брат. Ще играе контузен. Няма ми върти тук теники. Ако още път някой матч го загубим от някой слаб отбор, просто аз приключвам с кариерата с Байер Мюнхен буквално. Приключвам. 5 седмици! Да, брат, да! Не ме интересува, възстановявам го. Възстановявам го. Не ме интересува, брат, колко ще ми се източат. За 5 седмици контузен. Ще се занимавам аз тука. Айде. Айде, тук добре. Всяко тук ни обърнат аз просто. Гледай, 3 на 4 брат. 7 гола брат буквално вкарахме. Сега тук ако ни обърнат аз просто. Добре, тук успяхме да ги победим. Най-сетне някаква победа направим в Шампионската лига. След като загубихме от Барселона буквално. Айде 25 голд. Сега. Също клон. Не ми добре. Айде майка Оли се влиза. Сега на кой да го поставя, то няма на кой. Тук ще го поставя. Добре гайс. Аре, време да се изправяме. Тук е ясно, че пак ще загубим. Няма кой да се прави буквално. Буквално сега не знам да продължавам ли кариерата с Байер Мюнхен или направо да приключим или да преминава в някой друг отбор буквално. Айде, повеждат ни, да. На нас ни трябва някой нов вратар. 2 на 1. Айде, тук победих. Добре, тук измъкнахме победа. Айде, трансфер най-сетни от ПСЖ за Джошуа Кимих. Те дават доста сериозна сума, но ми добре. Айде, тук ще приема оферта на ПСЖ и Кимих си тръгва от отбора. Добре, айде. Сега е време да си правим също този отбор и да... Айде, поведоха ни даже във втората минута. Благодаря. 1 на 2. Аз после не. Кажи ми, че това е сън. Пич. Не, това не е нормално. Не. Не, пич. Не знам докъде ще стигнем. Не са на честно. Не.
Всяко още един път загубим, това ще не... Аре, стига па и сега с тия тъпи реклами, че тия реклами, ако фанат тия климатици им ги забия в главата на собствениците, ще се научат да не ми пускат реклами, когато снимам, брат. Айде. Добре, тук ще горе побеждаваме и ще остана в видеото. Айде, победихме. Така. Май го то Никола Джаксън. Сега в Шампионската лига ще сме срещу... Не виждам Реал Мадрид и Барселона в Шампионската лига. Явно са отстранени двата отбора. Така, сега сме срещу Вилереал. Добре, ще видим, гайз, докъде ще можем да стигнем в Шампионската лига. И след това ще се опитаме да правим втората част. Тук повеждаме 0-1 срещу Вилереал. Само се надявам да оцеляваме тук. Добре, 0-2. Сега да не взема да ни обърнат в края на полувремето. Добре. Добре, тук победихме. 0-2 в Шампионската лига, мачкаме буквално. Така. Отборът на месец сега ще покати. Тук няма да има въобще никакъв от нашия състав. Нека видим. Трима. Добре. Добре, от този отбор... Юрбек е контузен, ама само за един ден. Добре. Аре, гайз, време е. Добре. Ули се повежда. Тридесет удара. И гайс, погледнете колко удара. Маля. Ударите се повече са трупа. Те дори нямат и удара. Айде. Успяхме да им отмъстим. Зарето ни биха. Сега е време ние да ги трошим като килим на сел. Така, трансфера за Александър Павлович. Не. Не приемам офертата. Айде тренировка. И Майкъл Олисе става 90 рейтинг. Така. Аре. Време е. Айде Хари Кейн тук повежда. 2 гола на Кейн, добре. Добре, 4-0-5. Хитрик на Хари Кейн, добре. Добре. Ще видим докъде може да оцелеем в Шампионската лига. После ще изиграем един последен матч, който ще е в Шампионската лига. И мисля да приключим с видеото, защото мисля да остава втората част, в която ще доминираме в Шампионската лига. И това е чак на 19. Добре. Айде гайз, време е. Сега се срещу Хамбургер, който е супер странен отбор. Аре. За сега сме направили само един трансфер, което е
малко недостатъчно. Маркос Юренте. Айде, Кимих! Не, аз просто не мога да повярвам. Просто не мога да повярвам. До кога то Кимих ще получава червени картони, ако може да ми каже? До кога, бе, Кимих? Не, хубаво, че даже си тръгва от отбор. Аз се приех даже офертата. Да ходи там, в който си иска отбор. Не ми трябват някои смешници, дет постоянно да получават червени картони. Чайте да си изиграт. Да си вземат той нещо. И айде, последният ми матч ще е срещу ПСЖ. И ако загубим, ама ако не загубим, хубаво, това ще го остава за другите видеа. Така че, айде. Това ще ни е последния матч в Шампионската лига и ще се видим гайз в другият ни матч в Шампионската лига. Упамекано получи жълт картон. Един на 0. Еми гайз, загубихме. Кварцхелия поведе. Еми гайз, мисля това да бъде за днешното видео. Мислех се, че това видео ще е добро, ще правим победи, ама като гледам колко загуби натрупахме и на кое място сме, просто ме е срам да игра с този отбор вече, защото сме на 7-о място и най-слабите са пред нас, да не кажа. Така че гайс, абонете за канала и праскайте лайка, а от мене чао и до следващия път.